Дълги години в един цирк коронният номер бил на Бай Пешо. Бай Пешо бил 60 годишен селендор, здравеняк такъв. Номера е следния. Качва се по една стълба 10 метра височина и там от една рампа се шляпа по очи напред, без направо на цимента. И не изпитва почти никаква болка. Този цирк съществува благодарение на Бай Пешо дълги години. Обаче Бай Пешо вече застарел, почнал да го понабова по-сериозно. Отишъл при директора на цирка и му казал: "Ей, шефе, вече съм на години, не е за мен тази работа. Какво ще кажеш да направим един бенефис и да приключвам?" Директора не остава много очарован от това, ама какво да го прави, дълги години храни, яде бел хлеб покрай него. И идва деня на представлението, Бай Пешо решил като за последно номера да му направи извързани очи. Идва момента на номера, конференцието обявява, че Бай Пешо ще излезне. Бай Пешо връзва очите, качва се бавно, полека, тържествено, застава горе, разперва ръце, полите и се шляпа на цимента. Пълна тишина. Никъде звук, стон, нищо. Човека вика: нещо не е като хората тук. Ще питам още един път. Леко се качва пак нагоре. Пак същата работа. Разперва ръце, шляпва се долу. Нищо, никъде, никакви аплодисменти, нищо. Мълчание пълно. Трети път, вече с сериозни болки, качва се нагоре, разперва ръцете, плъсва се от цимента. Трети път пак тишина. Човек с последни сили става, едва се събира кокалите, дига превръзката, гледа конференцията, го гледа и вика: "Бай Пешо, ако си готов, да дигам завесата."